Здравейте, геймъри! Тук сме Шалхекс, Ник БГ и Рад БГ. Защо и двамата с БГ, не знам. Така както виждате, има двама. Да, трима сме. Ние бяхме двама, ама той Робин беше... той направи сървъра, ама сега друг е с неговия таблет. Ние днеска ще излизаме на лов с зомбита. Чакай, бе. Пускай ги веднага. Давай ми. Почваме. Хайде. Няма да лагаме. Пускай зомбита. Ай, пускай зомбита, бе. Ок. Хайде, сега на лов. На лесно или на трудно? Ама чакайте, бе. Абе, чакайте да бъдем заедно, бе, да разпилим после. Какво ще правим? Айде, пещерата ли? Не, първо ще отидем на лов, после ще... Кой може? Вземи си, дай малко меча. Това трябва да се някога да напълним, не знам кога. Остави, Ване. Някой има ли лък? Аз имам. Ами сега има много пажена в честа. Направи още един лък. Аз? Не, Иван. Знам, бе. Знам как се толкова започва на стихи. Що? Еми. Някой е... Смънте е доста... Да, бе, с енчантна да имат меч на 100. Това не го енчантна. Да, ти го енчантна. Да, се можеш. Няма пък да ти го дам. Защото енчантнат меч се прави само на тези деца могат да оцеляват много по-добре от другите. А пък аз съм много по-добър от вас. Защото съм най-голям, най-много съм играл Майнкрафт. Там, нали, аз ти стегли то мап. Аз намерих планината пещера. Къде си? Къде си? Ама ето, идвам срещу някой си. Да погледни. Да, срещу мене. Да. Сега. Ето на велика пещера. Къде си, Рада? Иван! Влизам из къщата. Пази надясно и ще видиш. Това не е нашата пещера, Радо. Ето е нашата пещера. Тук съм. Аз обикалям, търся зомбито. Защото мога всички да разбия, ако играем на... Иванчо, ела да малко. Ако разберете... Дядо, къщата ли е някъде? Чакай. Ей, тук има едно... Видях то. Видях някъде да е малко. Да, това съм аз. Иван... Не Иван. Иван е в мината. Ето, Радо, чакай. Обърни се на обратно. Видях то. Аз отивам да търся разни неща. Коста съм кринчил. Добре, хора. Нещо много не коментираме, защото почна да влизаш. Почна. При мен почна. Аз имам стак поразумно. Не дей влиза, зомбитата са пуснати. Радо БГ, къде си? Рад БГ, бе, не Рад БГ. Радо, ела насам. Това вече 4 минути правим клипе.
Идва, Радо. Колко минути ще правим още клип? Аз имам почти един стак. Къде сте направили това? Кое? Радо, обратно съм. Знам къде си. Идва. Искам да видя къде си. Направили И аз идвам при да. геймърите. Аз как си неудобно. Искам някакво да го обърна. Не става, няма начин. Ако някой не ти даде нещо. Събрам, брат БГ. Сега прелетял. Сега. Що ли? Това без да излиза. Съжаляваме, но... Аз съм си още в... сър. Да, ако ти си направил сър. Аз съм дошал. Пуснати ли са зомбитата изобщо? Да, на макс. О, ами защо не виждаме паяци тия неща? Направих сте го. Как ще го направи? И така. Ще видиш. Как се прави? Вале, Пещерата ли си? Да. сега при вас почна да вали. При мен първи път и... Идвай, бе. При мен само почва да Шадъл, идвай. къде е? В мината ми. Чакай бе, взимам храна за всичките. Боже. Аз имам храна. Аз имам 2 стака златни. Радо, беги, естествено. Чакай бе, Да, логика. не сме я правили ние. Ето и тук може... Ей това... О, аз намерих нова пещера. С Радо БГ ще я направим. Аз е път. С Рад БГ потърсете, аз ще имам такова. Аз правя нова мина. Почвам нова мина и това. Много пера взех. С тия пера може да си направим стрели още, колкото много имаме. О, сега ще взема една стрела тук, където Рад БГ. Не бе, как се го направи Радо? Не така, как се прави. И как се прави? Скоро залязва слънцето. Аз тук са малко прецакал от страна. Аз тук направих стълби за тази мина. Аз правя нова мина, да знаете. И аз това правя. Аз нямам кирки, затова няма да ви помагам. Ето, да виждам те едва. Направил съм стълби, това От те тук аз съм направил стълби. Да, имам ти ли енчантата? Искам си енчантата. Искам си енчантата, бе. Губи ги, бе! Добре. Отивам да ходя до туалетна, ако само една, съжалявам. Има ли някой в туалетната? Всички сме налетели.
труда на добре ли ти? Колко пръста виждаш? На кого звъним при спешност? Не те разбирам, когато свиваш така. Общо взето такива неща. Вземи. Благодаря много. Ванко! Ядох. Яде ли? Един тостер. Защо един? Така. Как така? Как така? Шарено е така. Шарено бимбя. Какво това бе? Ще идете палките, бе, са. Нали, Ванко? Да. Шик, не съм ти изгубил кирката, шегувам се. Ти днеска вкарал Бога? Не. Си града, бе, мамка му. А? Си града. Какво да направя? Няма нищо ли, ще да викам. Ама правим клип, чихо. Аре, бе, Я чихо, бе, че ще ми кажеш, чихуш. Вече 11 минути продължава. Радо, мисля, че ще искаш да се прибираш, защото зарязва. Излиза и книната вече. Чакай сега да изкопая това. Айде бе, Радо. Аре, бе, ние сега Ей, сега ще се спални едно истинско зомби. добре да се спалва. Ама... Аз имам такава кирка специална. Твоята. На мен да остане до нищите, на мен не ми пречи. Да, бе. На мен хич не ми пречи. Радо, по-добре влизай, ако няма да се бориш. Къде си панталони? Сега почва да се спалва. Ние с тебе ще ходим на лов. Пак трябва да се излиза. Да, Радо, гледай, нищо да не са спални в къщата, ако са спални, би го. Така. Следваме човек на тясъка има най-много в тъмното. До водата нали се спалват най-много? Да, винаги до водата се спалват. Тук в пясъка някъде. Освен ендерманите. До водата ендерманите хищно се спалват. Аз ще имам преси тук. Гледай. Къде е това, бе? Къщата. Ма за какво няма? Аз с един удар убих втора. Ето зомби! Малко зомби! Не. Това аз губих. Това ще го удрям. Ява, това... Да, било. Било. Аз ви виждам. Да, Едно зомби до вас. Аз ще ви покрия до края. Ама аз те спасявам, бе. Да, си защитаваме къщата. но те няма да ми направят на къща. Най-много да ми разбият вратата и аз да им разбият главата. Зад мене. Аз се връщам Едно зомби идва до мен, здесь се пише име. О, това е Иван. Аз се връщам, защото почти всичко ми е пълно на макс. Сега ще видим. Вижте какви неща. Вижте, това съм почнал.